И това сега е продължението. Тук намери култ. А нямаше ли нещо и здравейте по Продължението няма здравейте. това е втори епизод, тъй че се казва. Оф. Карта. Ще идваш ли да помагаш? Добре, виж на колко малко ми е кирка. Здраве. Идваш ли? Айде идвам. Еха, колко дълбоко съм го направил. И така, място да... Ми помагай. Добре, викаш ми, че нищо не съм казал през клипа, аз не какво да кажем. Говори нещо. Ти мълчиш. Ето то така каже, имаш абонати. Да дава, аз поне тук да викам. Как ще имаш абонати? Вълната как не мога. Или сега ще кажеш вълната си е вълната. Ай, говори, бе! Ай ти говори. Твой си е клипът. Не мой. Идвам. Ти вече ще го построя без това. И трябва да сложи да се пече айрон. Ако беше дошъл по-рано, вече щяхме да сме го построили отдавна. Добре, бе. Еври. Тупай. Къде ми е леглото? В теб ли? Отиди горе на тавана. Ти си го преместил. Нали там не е стаята. Имаш ли нужда от още камък? Не. Ама за другите къщи, които ще свързваме. Окей, значи аз си взимам всички камък. И идвам насам. Стъмва се. Ти как обаче се качи там горе?
Ага. М. С Пътюберт. Аз какво да направя, защото... Не знам. Пам. Пам. Попълни. И тук ни трябва да не стъкла. Човек. Значи пода ще бъде от това. Аз копам с дърт. Вчера да се направя една свестна лопата. От тайрам. Знаеш ли, че имаш един мод? Копаеш един стак дърт, отиваш в инвентара, слагаш го там и ти дават един стак даймонд. Да, това го имаше в магазина. Идваш? Ей се. Остан. Окей, значи. Я. Ще правим пода и ще свързваме къщи. Това тук трябва да го щупим. Ще щупиш ли този обсидиан тук? Защото аз нямам да има такива. Направихме пода. Направи ли? Мгм. Да видим. Да. Ти направи ли второ легло? Не. Защото това беше сива зона. Окей, то каква оферта има? 39 рътън флеш. Дай да видим колко имаме. Един стак имам. Бързо да му го дадем. И другата му оферта... Айде. Другата му оферта. О! Дай. Какво? Дай път за малко. Това му е другата. Ще видиш. 8 голд. Струва ли си? Имаш ли още ротън флеш? Да. В честа ми. Вървя го за ми. В човек ротън флеш ми падна пред този.
Той няма нова оферта. Това е гадно. Супер, един емералд. Това можехме да го кръстим от това. На лов на емералд. Човек вилиджера падна долу. Умря ли? Не. Ама бях. Не. Сега трябва да се намери. Този имаше най-добре. Ето го е! Той е вътре в къщата. Бързо да запушим от тук. Няма да излезаш. Къде е той? Не знам, но аз запуших сигурно горе. Ето го, ето. Дай, че да му изпълна офертата. Ще ли още ротън флеш? Yes. Ела тук при мен, аз дадох 25 ротън флеш, трябва ни още. Ела аз трябва да изляза. Той май ми взе ротън флеш. Сложих 32. Оферти. Не. Не педай. Ще ме гледа в чест. Вече знам какво е да си вилича. Оп, даря го без. Не. Отвън е запушено с камък. А ние може да излизаме от всякъде. Както и той. Томи, защо казахме от всякъде? Имаш предвид Джони? Да. Томи, Джони, чакай, че Томи е там на един мой приятел домашни любимици направо. Се попърках. Запушвам. Всичко е запуши. И ние откъде ще излизаме? Ще скачаме от някъде. Отгоре ми каже влизаме. Къде е влиза? Горе ли? Не знам. Не е горе. Ало?